И здравейте всички в YouTube. Това е Minecraft Survival епизод 2. Аз съм Вадърджон. Както разбрахте от миналия клип, който го засне Рейсър, той вече го няма. И аз ще продължа поредицата. С него ще снимам от септември месец нататък. Той ви споменава в клипа. Има го даже в инфото на самия клип на епизод 1. И сега ще продължа неговата началото поставено от него. И така, да започваме. Сега първо това място не ми харесва, обаче мисля тук да пренощувам само. Още само от начало, сега ще легна. И така, да видим какво ме е оставил. Сега вземам нещата и потегляме, защото за да намерим по-хубаво място за заселване. В този епизод мисля да направя мястото, където ще се заселим и може една малка къщичка. Мен само да се взема и въртите. И още сега да напомня да дадете положителен вод за този клип и да се абонирате за моят канал. Може също и да пишете коментари за клиповете, дали ви харесват. Защото вече очакваме такива, все пак имам, вече съм, сега този клип ще ми е трети общо. От самото начало, откакто почнах да снимам. И така, сега да намерим хубаво местенце. Кошко. И с меча колко бърза става работа. И тук малко овце. Да убием. Той всъщност май Рейсър от тук някъде дойде, ама аз сега ще потърся някой по-приятно място. И то пък само скали тук, бе. Боже. Тук е някаква дупка. Сега, имаме ли храна? Имаме 7 паржоли. Тук има малко, колко ще го взема. Само сега ще взема кола. И ще продължа да търся хубаво място. Няма да го вземам всички. Да видим. Аз много не обичам снежните байоми, честно да ви кажа. Не знам, някак са много скучни. Сняг и сняга допълнително почва да лагва също. Кое е това, е? Бах ти огромното. Направо ме разби. Къде да пренощувам, за Бога? Много трудно се намира място за живеене. Той клип сега сигурно ще ви е малко скучен, защото нали аз викам, че ще правя къща, обаче не мога да намеря хубаво място просто и то просто нали нямам по толкова да кажа, защото все още търся. И така, искам да е някъде до вода, да мога по-лесно да се направя градинки, това.
Хем да има, нали, по-такива тревисти места, хем и вода. Какво друго мога да кажа? Тук пък колко крави има. Ето, наистина май знака беше прав, то само някакви огромни скали, които мен изобщо не ма кефят, както и него. Не. То е май слабен байома. Малко тръстика ще я взема. Мисля, че трябва след този байом да следва нещо по-яко. И ще видя къде ще заселим, естествено. Тук пък какво заклещих. Или пък крайно, че ще го направя на някой скала или нещо такова. Аз ми омръзна само да обикалям. Бягай, ма. Баси. И новия апдейт е супер гаден, защото няма скинови. Нито имам, а те са много бъгват. И си играе на 1.7.2 и това е. Видим слънцето къде. То пък не се вижда. Къде пак ще се качвам, бе? Къде пак трябва да се качвам? Играва ми свърши, май. Да носи тая планина да има нещо по-хубаво. Тук някакви поляни се виждат вече. Не. Не. Това пък направо като къща направим. Баси якото. Сега пак планини трябва да заобикалям направо, не знам къде да се заселя. И така. Почай, че съм гладна. Направо трагично. Той къпче е наистина ужасно тук. Не мога да намеря никакво место да се паркирам. И сега пак някакво море до басеганто. Не, пак снежен байом. И това е вече просто ужасно. Добре, в кръг ли се въртя, баси? Това направо 50 минути минаха от клипа, докато намеря някакво място. И то по-добре да бях намерил място без да... Хора, какво е това, Басти нещото. Аз тук ме излие душичката. Нежната. Не. Няма никакво място. Баси. И пак някакви острови само. Тук острови скали, то друго не се намира. Много гадно става. Накъде да тръгна? И е хубаво да намеря. Аз всичко ще се оправим. Няма такъв. Тук е хубавичко. Само да намеря водичка и съм тук вече край. Решил го. Мръзнем само да обикалям и да не намерям нищо. Лъвски скок! Ще малко прасинца да хилнем трите и виждам тук малко. Айде, мири, че бърза. Прави се. Така. Сега видим тук насам какво има. Не, пак пълни се издигат. И тук много яки полянки има. И тук някъде всъщност мога. Малко ще разчистя дърво, ще взема. Само да огледам и да реша къде е най-добре. Там има и кол, видях.
Екстра съм. Ей, тук има и някаква водичка. Таман. Тук ние ще се върна там. Ей, там обратно ще се върна. Бях видял едно на това точно дето там казах на къщата ще направя на лъвския скок. И сега се връщам там. Той къде беше, бе? Къде беше лъвския скок, бе? Мъга! Къде беше лъвския скок, хора? Изгубих го. Тук ще съм. Сега, тук ще се разчистя, имам водичка, добре. И започвам. Най-накрая да почнем, сега трябва да се събера още дърво, защото почва и да мръква. Чай да имам ли само да имам ли кабелстон. Имам малко кабелстон. Това пък не мога да стигна сега. Тук ще направя една малка къщичка сега само за вечерта. Ще почна да се спамват вече. Аз ще оголемя, ама сега само за вечерта я правя. Имам ли... Нямам прозорци сега. Ще я затворя, защото не искам да стане някой фал. Малко като... то пак сега ми свърши. Трябва да копам сега. Аде бе, ето камък. Аде бе! Тук малко сега ще покопам. Да се изкарам няколко камъни. Няколко камъка, ли? Издълбах се по средата на къщата за някакъв кабелстон. Това е направо срам за мене. Значи... Камък с камък. Взех ми едно. Абе, къде отиди, бе? Омага! Още едно трябва. Да, сега с кирка щупим от бяса, гравала, така. И сега го слагаме тук. Торчове. Сега е торчови или нямаме? Добре, ще направим въглища. Сложим и тук отвънка малко. Ще гледам, почват да се спамват. Ще съзвам, не мисля, че сега ще е дошло. Не, блокирало е там. Така. Сега ще ползвам едната вратичка. Имам се врата. Пичко, правиш, бе? Как си днес? Добре ли си, Как си? Радваш ли се на живота? Който ти приключи току-що. Дъхаш ли ми се? Обработим малко. Само да сложим буклуци. Аз пък точно там съм сложил торчата. Леглото. Тук трябва сега... Нямам място за легло. Мага. Слагам го те и сега, знам, че малко смешно седим, ако не време. Така. Нещо, някой зомбин стил. Така, няма. Сега трябва да събера малко кабелстон, за да поправя малко къщата. Сега, тук торчовете ще използвам.
да разширя къщата, хем да сложа и честа. Ама аз ще сляза с едно ниво по-надолу, защото няма да стане. То направо мога да почна да правя нещо като мина, защото хем ще ми трябва, пък хем ще събера малко материал. Няма да е лошо. Сега това ще е малко скучно, ама просто ми трябва нищо не мога да направя. Как може да е само гравел тук, бе? Няма ли нещо малко по-те? Нагъх. И тук съм се изкопал стълбата, да е. Имам 28, да ми стигнат за нещо по-така. Сега тук малко ще я дръпна насам. Къщата. Тъй. Малко насам. Така. Така. Там. Трябва сега, видях, че има там едно като пясъчно такова, се направя прозорци. Прозорченца. Сега тези буклуците я ги щупя тука. Пак работа ме отварят. Тук и по-скоро няма да е само къщичка, нещо като барачка ще стане. Но няма да е идеална, ама ако да се направи. Ще направя само една плоча, защото после мисля да такова да правя и втория етаж в другите епизоди. Не знам, пишете в коментарите какво искате. Сега ще разкопая това, и после ще вдигна с кабелстон, защото другаде ще ми е мината, просто не трябва кабелстон. Това е нещо смешно в Майнкрафт, защото всичко е кабелстон направо. Ама ако да се прави трябва. Ще разкопая малко. Да се набавя. Колко да взема? Един стак? Да. Не, докато не защупи кирката е. Да. 30 точно. Сега тук ще запуша. Така. И тук. Така. И тук. Да, торча останаха долу, кара аз с може си време да си взам пак там. Да. Абе, тая дупка те ще остане там сега. Нямам такова оправам. Тук сега имам малко да оправя тавана. Имам малко да сменя и пода. Ще оправя и пода. Да, ще нареча каменната барачка. Може би ще се каза епизода, защото каменната барачка плюс ловския скок. Да, идеално име според мен. Така. Тук ще сложа прозорчета. Има горе в изглед сега. Не е идеален. И всъщност леглото не ма кефи. И така. По-яко изглежда. Честа да се сложа тук. Така.
Така, сега се оставят бокуците. Тук са малко кирка, така. Тия семена, сега не знам дали да се опика пар жълтите. Охо, аз имам пили запечени, тук някаква плът, перо, пържолите, тук такова. Имам две тикви, тях мога да ги ползвам за семена. Сега ще видя, ще опита, ако мога да намеря пясък, за да оправя прозорците. Морчо, фиданка, бе. Той е кола, за него го оставя сега опечката, най-добре. И пили, то тук ще го оставя, не взема да умра случайно. Вратата и половината дърво ще оставя там. И тия работи сме. И отивам да видя за пясък. О, екстрас! То тук има пясък. Така. Малко ще взема пясъче, защото няма тук. Само да не ми свършат балонките. И аз трябва и да хапна. И мисля сега като си направя стъклата, ще направя малко стена вънка и мисля това да е за този епизод. Вече от другия епизод нататък вече сега се заселваме и ще почнем да правим най-различни подобрения по къщата и други неща. Само да изляза. Въпросът беше да се заселим, нали? Той клип вече последния от скучен, защото вече си имаме къща. Не къща ми, каменна барачка, те са кажем, макар за начало е добре. Те опекаха ли съм, браво. Сега направим джамчета. Мисля да го направя с панелчета, защото по-икономично излиза, така. Тия дъски за кумъл да направим сега. Значи да хапна. Аз папкам, да. Кой като мен. Да. Така. Чай ги оставите с. Друго. Ариме. Колко трябваха? 6, нали? 6 трябваха. 4, хайде по-бързо, давай ти, давай. 5 и още едно. Чай почти време ще сложа на тавана едно-две торчета малко ти. 2 торчета ще сложа. Кой е този стъпак, дет ме пише сега, бе? Ома, каква е тая дупка, бе? Омага! Много се зле тези спичо и сега, който ми пише, гледам бой ще иди сега като свърши епизода. Защото съм казал, като снимам, не ме притесняйте. Ама не се научиха тия хора. Наред и дисциплина. Тъй, сега да направим малко панелчета. Колко 16 бройки ще станат, не повече. Тия стъклата ще ги оставя. И сега да остъклим, да не влие някой таласъм. Това, що се свързва с дървото, бе, да е. Направя го. Те имаме си джамчета, тая дупка мръсна тук да я запуша. Така. Са крафти тело да не е притруфено. Ще го сложа и тук. И това е сега малката виличка. И последните джамове се изпикаха. Нещо друго. Пиленцето. Сложим пиленцето за пече. И
Това мисля да е за този епизод. Няма да излизам вънка нищо да нема. Или айде пред барачката и ловския скок. Ще свърша епизода. И пак повтарям, абонирайте се, дайте положителен вот за този клип. И какво друго да кажа, освен чао!